Въпросът удобно ли е? Как се... Изглеждате прекрасно, както винаги. Наистина, ние сме ви големи фенове. Как се чувствате тази вечер? Очаквате ли да спечелите? Как е настроението? Много така вълнуващо говориш. Много патос влага се отговоря. Аз ще си изпея новата песен тази вечер. Това е най-важното. Така че ще гледате. Пожелаваме ви много успех. Какво бихте пожелали на вашите фенове? Феновете ми, никога да ни харесат песните и да се кефят, когато пееме. А те го правят наистина. Добре. Благодаря ви много. Как се чувствате тази вечер? Вълнувате ли се? Нормално се чувствам. В смисъл, не ми е за първи път. Особено вълнение не изпитвам. Страхотно. Очаквате ли да спечелите? Тази година всички фенове така са се вълнували за вас и за вашите нови изпълнения. Аз благодаря на феновете за тяхното вълнение, но не мисля, че тази година е времето, в което аз трябва да взимам награди, защото моите колеги са положили много усилия през изминалите години и те трябва да вземат наградите, защото една награда се дава за цялостно творчество, за работа през годините, а не просто за една песен. Има време. Това е страхотно. Ние ви пожелаваме много успех, може би и през следващата година. Какво бихте пожелали на вашите фенове? Да са живи и здрави, да продължават да бъдат верни на всички певци, които обичат. Благодаря ви много успех ви пожелаваме. Как се чувствате тази вечер? Вълнувате ли се? Добре, да. Като всеки ден изпълнител се вълнува. Нормално е. Очаквате ли да спечелите? Очаквам, да. Имахте много силна година. Да, така е. Наистина. Потрудихме се и очаквам, дай Боже. Какво бихте казали на вашите фенове? Как бихте ви... Благодаря за това, че оценят моят труд и само така да оценят наистина качествената и хубавата музика. Благодаря ви много, пожелаваме ви много успехи. Вълнувате ли се? Да. Изглеждате прекрасно, както винаги. Съм много притеснен. Няма защо. Как бихте поздравили вашите фенове? Какво бихте им пожелали? Здраве ще им пожелая. Да слушат нашите песни, да се радват, да гледат клиповете на господин Иларионов, който се крие зад камерата отзад и на всички други колеги. Така. Пожелаваме ви много успех. Какво бихте казали за Балет Нова? Балет Нова са много готини, много хубаво танцуват. Всичките балети са прекрасни. Успех им пожелавам. Благодарим ви много. Направиха доста миналата година, така много хубаво и на турнето се представиха. Благодаря ви много, пожелаваме ви много успехи. Мерси и на вас и на всички. И зададем един-два въпроса. Как се чувствате тази вечер? Винаги е удобно. Аз винаги се чувствам много добре на такива събития. Независимо дали е в моята област, в поп-музиката, поп-рока или е в поп-фолк. Разбира се, ние всички обичаме музиката, затова сме се събрали тук. Какво бихте казали на феновете? На феновете да продължават да обичат своите любимци, да ги подкрепят, защото те имат нужда от това нещо, да бъдат по-взискателни. Публиката трябва да е взискателна и това ще е повода да се родят още по-големи хитове. Разбира се. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Пожелавам ви много успех на вас. Добър вечер. Удобно ли да ви задам един въпрос? Как се чувствате? Вълнувате ли се? Много. Аз съм винаги съм развълнувана, пък тази вечер още повече съм развълнувана. Очаквате ли да спечелите? Да ви кажа честно, не очаквам. Тук съм да си изпея новата песен с Флорин Салам, Феноменната Румъния. Да си представяме новото изпълнение. Очаквам, както винаги, бурните аплодисменти на моите фенове и почитатели. И очаквам да се веселиме всички и поздравявам всички колеги и колежки, които ще бъдат наградени. Пожелавам им успех, от всичко хубаво по много. Благодаря ви много. Успех! Аз ти свалям шапка. Просто свалям шапка и ще ти целуна на ръка. Просто такива звезди от такъв ранг. Аз никога не съм предполагал, че ние самите можем да се... Не си изпускай шапката, момче. Така ще падне главата някой път. Аз самия не мога да повярвам, че звезди от такъв ранг, от такава величина, виждате какви хора се интересуват от това, което правим ние тук. Така че ако вие просто сте проявили някакъв по-нисък интерес, най-много да сте загубили от цялата емоция и атмосферата, която сме създали тук. Сега, без да губим повече време, искам да поканя моята асистентка. Не, всъщност, асистентката ми ще дойде по-рано. Първо ще видим номинациите за скейтър на годината. Колеги, моля да видим видеото сега.
Скейтер на годината. Велико Балабанов, Мънки. Владимир Минов, Косата. Александър Костов, Моргана. Иван Иванов, Инсомния. Димитър Тенев. Гари Бозанов. Михаил Тенев. Иван Учкунов. Ангел Димитров. Иво Маринов, Индианец, Инсомния. Тео Катунга, Блокшот. Стоян Николов, Инсомния, Флоу. Димитър Корков, Бобчо, Амнезия. Атанас Боснов, Амнезия. Владимир Иванов, Гибона, Инсомния, Ашбари. Драго Александров, Металайз. Илиян Джугаланов, Металайз. Антон Антонов, Юги, Вайро Скейтборд. Венцислав Пенков, Ванс. Павел Царев, Инсомния, Плейвуд. Виктор Бергер, Инсомния. Стоян Тодоров, Инсомния. Тодор Харизанов, Инсомния. Лозо Димитров, Флай, Етнис, Корпорайт, Ашбър. Явор Стоянов, Вайро Скейтборд. Христо Христов, Вайро Скейтборд. Ивайло Павлов, Кубинец, Вайро Скейтбордс, Ванс Металайз. Петко Митев, Вайро Скейтбордс. Джо Роджерс, Вайро Скейтбордс, Металайз. Мартин Байрамов, Флай, Металайз, Корпорайт. Димитър Косатев, Джими, 3XS. Мирослав Иванов, 3XS, Инсомния Флоу, Плейвуд. Слав Витанов, Ашбъри. Кристиян Евтимов, Кени, Ванс. Димитър Попов, Плейвуд. Кирил Денев, Плейвуд. Георги Георгиев, Джито, Плейвуд. След като видяхме вече всички номинирани за скейтър на годината, всъщност видеото с всички номинирани, ще ви помогна да се изправите. Ето е моята любезна асистентка. Ти, който си скейтър на годината за 2009, ще връчиш най-любезно, всъщност ще обявиш кой е скейтър на годината за 2010. Сега ли да го отворя? Може да си го запазя за вкъщи. Добре, няма да го отваряме. Сега да си седнем по местата. Не, да шегувам се, да стани. Отвори пличето, да видим сега всички тръпнем. Влайкова, всеки, който се е събрал вкъщи, всеки, който е отишъл някъде, във Варна, в Пловдив, ни гледат. Затеете дъх. Чакай, че ми е неудобно сега. Как да го прочета? Их, майко, скейтър на годината. На висок глас. Иво Маринов, Индианеца. Иво Маринов, Индианеца! Не знам как се е случило това, но ето, че хората са гласували за Иво Маринов, Индианеца от отбора на Инсомния. Честито, Иво! Ти ще бъдеш награден на партито в събота в София, в клуб Жул Верн, където ще се съберем всички да отпразнуваме наградите, тъй като това беше предаването само в виртуалната част. В събота, както вече казах, ще е същинската част. Там, Иво, ние ще те наградим теб. Честито, Иво, надявам се в Пловдив да се забавлявате много, или пък ако си дошъл тук в София, на събота ще се видим и ще се разцепим много. Това е Чичата от Студио 2. Аз съм Стоян. Цяла събота на партия ще се разцепиме. Отделно искам да ви кажа, че писта машина със следващите, обаче от утре това ще тече от SkateBG на Full HD, маняшка резолюция за всички, които искат да го видят пак. Всичко това, което се случи днес, се случи благодарение на нашите спонсори Monster Energy, Virus Skateboards, Clickshop.com, Vans, Circa и Insomnia и Carhartt. Довиждане! Обичаме ви! До събота! Писта машина! Тач! Smoothly in a state of dream.
another really new your guys. Give the public what it needs. I'm gonna be some machine, something more obscure. But daily needs war that human mind and body can endure. So even take for years to come, you are not the gutless punk. Ever be inside a day, you ever bones to come around. Let's make a